Йоло Денев се обръща към българския народ като президент на Република България и българския народ, а не на безродници, грабители, унищожители на майка България и на великите българи. Живея в България с проблемите и борбите на народа за човешки живот още днес. Предлагам мини-програма от 25 точки за спасение и възраждане на България. Първо, не на вълчия капитализъм, а справедливизъм, възкресение на държавността. Второ, истински избирателен закон за коренна промяна на престъпната система. Трето, Велико народно събрание с 100 депутата и смяна на Конституцията в интерес на България и българския народ. Групи от експерти за подготовка на законите. Четвърто, Народен парламент, горна камара с представители на всички основни професии, които дават идеи, контролират всички държавни органи и налагат вето на решенията. Пето, Крумови закони срещу корупция, контрабанда, престъпност във всички области с оповестяване във всички медии задължително. С тях се спестяват 5 милиарда лева чрез съкращаване на полиция и охранители и се дават тези пари на българския народ за здравеопазване, образование и високи пенсии. Шесто, ревизия на бандитската приватизация и връщането на заграбените 77 милиарда на народа. Ревизия на заменките на земи и гори и анулиране на договорите. Забрана за продажба на земи и гори на чужденци. Седмо, прогресивен данък. 5% за бедните и до 30% за богатите. Осмо, 3% данък за учебници, масовите лекарства, основни храни и български книги. Девето, премахване на имунитета на политици и магистрати. По Конституция всички са с еднакви права и задължения. Десето, промяна на пенсионната система. В боледуваща България пенсиониране на жените на 60 години и на мъжете на 63 и увеличаване на пенсии и заплати 3 пъти. С долен праг граница на бедността 500 лева. Одобрената днес система е геноцид към народа и цели в България да бъде унищожено съсловието пенсионер и думата пенсия да влезе в музеите на бъдещата история на България. 11. Удържавяване на дружествата за топлофикация, ВИК, електроразпределителни дружества, смет, лекарства, минерална вода и търговските дружества. 12. Коренна реформа в образование, наука, култура и здравеопазване с държавен контрол за ново възраждане на България. 13. Възраждане на селското стопанство за производство на екологична българска продукция и защита чрез трикратно повишаване на митата и акцизите на носните стоки. Чрез селското стопанство България ще се възроди и ще бъде водеща в целия свят. 14. Увеличаване раждаемостта за производство на нацията за спасение на България чрез раждане на 3 български деца и увеличаване на детските от 150 лева, даване на талони с 50% намаление за храна, дрехи, обувки и безплатно пътуване по автотранспорта и ЖП транспорта. 15. Петкратно увеличение на детските надбавки, безплатен транспорт за ученици и студенти, 2 пъти да бъдат намалени цените на лекарства, облекло и обувки, основни храни и учебници за ученици. 16. Съотношение на най-ниските и най-високи заплати, включително на президент и премиер, да бъде 1:3 при днешната катастрофа в България. Само така може да се говори за демокрация, справедливизъм и човешки живот. 17. Редовно 3-месечно провеждане на референдум с всички основни проблеми. 18. Спасението на България и българите е в обединение и в случая Движение за спасение на България и благоденствие на народа още през 2011 година и коалиция с всички патриотични истински партии. 19.
създаване на организация Българче за патриотично и естетическо възпитание като гарант за бъдещето на България и за създаване на нова процъфтяваща, благоденстваща държава. 20. Държавен и обществен контрол над медиите за премахване на безнравствени предавания и отнемане на лиценза при неизпълнение. 21. Премахване на големите субсидии за парламентарни партии, които купуват гласове и по този начин защитават бандитските партии, които 22 години унищожиха и продължават да унищожават България. 22. Парламентът да изпълнява клетвата пред Конституцията и да кове закони в интерес на България и българския народ, а не да изпълнява поръчки на партийни правителства и да създава закони в подкрепа на грабители и за облагодетелства на депутати. Сурови наказания за тези антиконституционни действия, включително изгонване от парламента и даване под съд. 23. Външната политика да не бъде слугинаж, а да защитава интересите на България и българския народ. Приоритет в отношенията с Русия, Германия, Китай, Япония и арабските страни. 24. Подпомагане на дребни и среден бизнес за развитие на българската икономика и услуги с нисък лихвен процент. 25. Петиция до Европейския съюз да бъде изпълнен Ньойския договор за България поради изтеклия срок от 80 години и разпадането на Федеративна република Югославия. И 26. Незабавно освобождаване на пенсионерите с високи пенсии, които са били военни в полицията, и назначаване на работа на млади специалисти, за да не бягат в чужбина. Това е основен закон, който трябва да бъде изпълнен незабавно за спасението на България от гибел. С тези основни предложения аз изпълнявам своя дълг към майка България и българския народ в борбата за спасение и ново възраждане и благоденствие на българския народ. Братя българи, ще изпълните ли вие своя дълг към майка България?